И твоята коса ли губи форма след като свалиш шапката си? След като започнахме грижата за скалпа, каква разлика намираш в косата си? Косата ми е много по-жива, не е така суха, много по-лесно запазва форма и, например, ако съм носила шапка или петулка, като сваля само с едно леко бухване на косата и тя застава по същия начин, както преди. Много съм доволна. И твоята коса ли губи форма след като свалиш шапката си? След като започнахме грижата за скалпа, каква разлика намираш в косата си? Косата ми е много по-жива, не е така суха, много по-лесно запазва форма и, например, ако съм носила шапка или петулка, като сваля само с едно леко бухване на косата и тя застава по същия начин, както преди. Много съм доволна.